Нашата оценка за 2-годишното управление на ГЕРБ не може да бъде друга, освен една – провал. Провал на икономическата и финансовата политика видим не само от имагинерните икономически растежи на стагниращата икономика, изхарчения фискален резерв, увеличения външен дълг, но и от бягащите чуждестранни инвеститори, неосвоените еврофондове, разрастващата се сива икономика и държавно стимулирана контрабанда. Провал е на социалната политика, с замразените за 30 месеца пенсии и заплати, с галопиращата инфлация, с растящата безработица и намаляващите работни места. Провал на големите инфраструктурни проекти, които в условията на криза щяха да създават работни места, да произвеждат, да плащат данъци и заплати в България. Провал в организираната престъпност и корупцията, налагане на полицейщина и страх сред гражданите вместо законност и защита на държавните интереси. Провал в здравеопазването, науката, образованието, земеделието и културата. Вместо разработване и изпълнение на програми и осъществяване на реформи за развитие на страната, премиерът заложи на импровизацията и харизмата. Търсенето на политическия консенсус е подменено с агресивно и брутално поведение, силов подход и манипулация, противопоставяне и разделение. Този курс крие опасности за демокрацията и руши образа на страната в Европа и света. Брутално се прилага мутренския модел на икономическо взаимодействие. Аз съм се разбрал. Налагат се двойни стандарти, толерират се близки до управляващите фирми, стимулира се контрабандата, държавата целенасочено избутва цели сектори в сивата икономика. Реалната работа на правителството, необходимите управленски стратегии и оперативни решения са заменени от дебелашка демагогия и булеварден популизъм. И рязане на ленти, и то по обекти, главната заслуга на режещите, за които е само рязането на лентите. Древната гръцка мъдрост, когато фактите говорят и боговете мълчат, намери своя герберски прочит. Когато Бойко Борисов говори и фактите мълчат. Но фактите, истината са упорито нещо. И жестоко. Правителството на ГЕРБ наследи България със стабилна финансова система, огромен фискален резерв от 8,3 милиарда лева, ниско равнище на публичния дълг 9,5 милиарда лева или 13,7% от брутния вътрешен продукт. Ниски равнища на безработицата и бюджетния дефицит, с влязла в кризата, но вече спряла спада си спрямо преходното тримесечие икономика. Днес, 2 години по-късно, констатираме, че българското правителство със своите действия и бездействия не само не облегчи излизането на икономиката от кризата, а напротив задълбочи кризата и засили ефектите върху работещите, населението и бизнеса.